Здравейте! В това видео ще ви покажа как се настройват касовите апарати в системата на Prim. Първо е необходимо да достъпите адрес files.prim.bg. От тук трябва да свалите последната версия на приложението, което се използва за връзка с касовия апарат. Избираме десктоп, след това операционната система и архитектурата на Windows. Тук виждаме последното качено приложение. Сваляме го. Запаметяваме файла и следваме стъпките за инсталация. След като инсталацията приключи, намираме иконата на приложението на десктопа и го стартираме с двоен клик. След това в долния десен ъгъл на екрана ще се появи малка икона на приложението, отваряме я. За да направим настройката, първо е необходимо да въведем Prim домейна, на който ще работим. Препоръчваме винаги да копирате домейна, за да избегнете грешки. След това въвеждаме потребителско име и парола на потребител в системата. Тук няма значение какви права има този потребител. След като се логнем, въведем правилен юзернейм и парола и горе в Account Info трябва да видим надпис Connected, изписан с зелени букви. Тук е и моментът физически да свържем касовия апарат с компютъра, на който е инсталирано приложението. Касовият апарат трябва да бъде в режим на работа с компютър, като по възможност на дисплея му да се изписва връзка с PC. След като свържем касовия апарат, трябва да въведем неговите данни в програмата. Първо избираме типа фискален принтер, след това производителя и модела. В нашия случай свързваме DP25MHX. След това задаваме и име на принтера. Отдолу програмата показва активните портове на компютъра. Нашия касов апарат е свързан към COM5, а вие трябва да се уверите, че избирате правилния COM порт, към който е свързан вашия касов апарат. След това запаметяваме въведените данни и приложението ще покаже, че касовият апарат е активен и свързан. Гоним тези две зелени точки. Имайте предвид, че когато включвате, изключвате или рестартирате компютъра, програмата Antipode Sprint трябва да бъде стартирана ръчно, тъй като тя не се стартира автоматично. Следващата важна стъпка е свързана с начините на плащане. Необходимо е да разполагате с кодовете на начините на плащане, конфигурирани във фискалното устройство. Тези кодове могат да бъдат предоставени от фирмата, която поддържа касовия апарат, извлечени от настройките на самото устройство или проверени чрез приложението на Datex, FD и Need4 Client. След като разполагате с тези кодове, отидете в меню Финанси, Настройки, Начини на плащане. Избирате конкретните начини на плащане, които ще се използват с касовия апарат. Маркирате настройката "Използва се с фискално устройство" и въведете съответния код на плащането. Чрез това навързване системата подава правилната информация към касовия апарат. Например, продажба с начин на плащане наложен платеж се отчита като безкасово плащане в касовата бележка, издадена от касовия апарат. Като финална стъпка от настройката, отваряме меню Финанси, Настройки, Финанси, Сметки. Тук избираме касата, към която настройваме касовия апарат и отваряме настройката Фискално устройство. Тук ще видим принтера, който току-що създадохме. Избираме го и настройваме. Валутата на фискалното устройство, дали да се използват номерата на фискалните бонове, дали да се издават фактури през този касов апарат и дали е необходим дубликат. За България е прието повторна операция винаги да бъде избрано вторно фискален бон. В дясната част на този интерфейс са изброени потребителите, които имат права за тази каса. Необходимо е да въведем юзернейм и парола на операторите, които ще работят с касовия апарат в Prim. Тези данни отново се взимат директно от касовия апарат, като при необходимост могат да бъдат предоставени от фирмата, която поддържа устройството, или извлечени чрез приложението на Datex, FD и Need4 Client. След като конфигурацията е направена, когато отворим Финанси, Сметки
и достъпим касата, тя вече ще има активна икона с принтер, което означава, че е свързана с касов апарат. Когато отворим касата, в горния десен ъгъл има бутон, от който се стартират действията с устройството. Препоръчваме първо да се изпечата Хикс отчет, за да се тества връзката с касовия апарат. В нашия случай касовия апарат изпечата Хикс отчета без проблем. На практика, когато стартирате нова продажба, ще виждате индикация ето тук, че касовият апарат е свързан. Ако виждате нещо различно от свързан, препоръчваме да изключите програмата чрез десен бутон изход, след което да я стартирате отново. Напомняме, че програмата се стартира с двоен клик върху иконата на десктопа, след което се отваря от иконата в долния десен ъгъл на екрана. Целта е отново да видите двете зелени индикации, което означава, че касовият апарат отново е активен и свързан.